наслаждава се на музиката на птичките и гората. Наслаждавайте се и вие, драги зрители. Тук е невероятно. Колко хубаво мирише тук. Здравейте, драги зрители! Днеска съм сам. Светлинчо го няма. Поздрави, Светлинчо! Днеска ще карам и заради теб. Ами, тук съм на горна част на мини даунхила. Преди малко минах свъзката с другата черковното, която е екстремната пътечка. И сега тук се приготвям за хубаво, готинко, екстремно спускане. Вече съм с новата задвижваща система Box, американска марка. И всъщност ще видим как ще е от сега нататък. После ще си взема като се спусна в града, ще си взема един предпазител за дерайльор. Това няма нищо общо, разбира се, с, например, да си помислите, че съм щупел, нали, без да искам нещо при удар предишния дерайльор на Shimano кес, който беше, няма такова нещо. Доказа се, че аз въобще нямам никаква вина. Наравно стана всичко. Ако щеше да стане нещо, ще да бъде по време на падане, по време на спускане и така нататък. Удрене в някаква скала, по-голям камък и тъй. За първи път ми се случва такова нещо. Повече аз казах, Shimano няма да се взема, каквото ще да става. Ще да остана при Shimano пак, ако се бяха държали по нормален начин с мене. Значи, отказаха ми подмяна на частта. Гаранцията не покривала такова нещо, такава повреда. Така, при тях не се покрива такова нещо, а говорех лично с хора от Box, другата марка. Хората изрично ми казаха, значи, даже да стане нещо такова при мене, те ми подменят частта. Това е Shimano. Чао, Shimano! Приятно скивотене! When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Айде! Започва готинкото. Ah,
чоканче от отрязано дърво минах. Беше забавно. Беше, не беше много стърчащо. Много камък, си се хвъзгай. Това столченце. Ето ли бяха добри. Ай, едно финално тук сега. Until you break down, move on, never lose my mind.
Абонирайте се!